Здравейте, приятели, аз съм Любомир Чакъров. В момента се намирам в старинен Пловдив и искам да ви разкажа един проблем, който дълго време сигнализираме в общината и трябва да бъде решен завинаги. Както виждате, се намираме една от главните улици в старинен Пловдив, където, за съжаление, това хубаво пространство, което минава туристи, се е превърнало в паркинг. Ежечасно минаване на автомобили пречи на туристите и създава неудобство. Спрелите автомобили са един от най-големите проблеми на старинен Пловдив. Както може да видите зад мен, има множество автомобили, които просто дошли да се разходят или да обиколят стария град. Поради липсата на контрол от страна на институциите, това е ежедневие за живущите тук. Може да видите, това е ежедневието на всеки един от живущите тук и съвсем спокойно може да спрете ето така, без да останете наказани от правоимащите органи. Проблемът, тук, който ние ще разгледаме с вас в рамките на няколко видеа, които ще направим, е в това, че първо има липса на бариера и второ, което има липса на контрол на неправилно паркиране. След работния ден може да видим, че това тук се превръща в един много оживен булевард, който може би е в конкуренция с булевард Източен или Мария Луиза. В момента, както се знае, има действията на районна община, която задължава всеки един собственик или притежател на обект в старинен Пловдив да притежава пропуск, за да може да бъде допуснат до културния резерват. Но както виждате, магистралът се увеличава и ние скоро може да очакваме и камиони и тирове да тръгнат по новите магистрали на Пловдив. За всеки турист, който посещава Пловдив, аз препоръчвам това място, за да може вие спокойно да си паркирате своя автомобил. Както може да видим, този прекрасен ровър седи близо 2 години тук, без да бъде мърнат. По гумата може да разберем, че може да седи още много дълго време. И както зад мен може да видите, самата централна улица в Стария град се превърна в паркинг. Затова каня всички пловдивчани, които желаят, могат да спрат своят автомобил тук абсолютно безплатно и да посетят нашия хубав град.